Здравейте, хора! Станах преди 15-20 минути. В момента лежа и гледам телевизор. Оттатък в хола. Да, ще излизаме към два с Владо. Ще ви снимам определено. Днес ще работя по-хубаво влога и ще го кача по-хубаво. Обещавам. Ще сложа някаква пак. Ще сложа друга музика спокойно. И да, до после ще се включа. Хора, след малко ще излизаме с Владо. В момента е 2 часа, след около 5 минути ще излизаме. Ще ви снимам като изляза. И да. В момента отивам да чакам Владо, той слиза от блока, защото той живее в блок. Ще се разходим някъде. И да, ще ви снимам. Бюркото. Добре, хора, в момента чакам Владо да излезе от тази врата. Да, ето ако да се гледа от тази врата. Да, тази. Да, скоро да излезе, защото не можем да го чакам. От тук! И да се да излезе просто малко по-рано да може да се слушам двамата, но... Да, сега трябва да чакам. Видях майка му. Това беше майка му, там махна. Ето го Владито. Хора, в момента отиваме до китайския. И това е Владито. Чакай, Владо. Това е кола, фитнеса. И отиваме до китайския, после може да ви снимам ако скупа нещо, ма едва ли. В момента аз се наядох, Владо още яде, защото аз почнах по-рано. И беше гладна. И бях гладна. И да, ще ви снимам после. Така, хора. Сега се преблякох. Пробух се, може че бук да сте ги виждали. Пробух се и ще ходим в темата да играем. И да. Хора, в момента стоим и чакаме, защото вали и се крием. И пък не се прибира. И да. О, го спра. И така, хора, прибрахме се, защото нямаше да има... Много заваля и нямаше какво да правим вънка и се прибрахме. Сега може би ще ям нещо. Ще се къпя и ще се гледам клипчета в YouTube. После ще ви снимам. В момента е някъде около 9 часа. Ще ям, ще се къпя, ще се оправям и може би ще лежа и ще се гледа нещо в YouTube, защото днес тази вечер няма да правя нещо друго интересно. Не ще ходя някъде на гости, нищо такова. И да, ми се завърша влога днес по-рано, защото няма смисъл да снимам, просто ще го обработя да го кача днес. И да, ако ви е харесал този клип, дайте тъмзъп нагоре, палчета, разбийте лайк бутона, абонирайте се за канала ми. Линк към канала на Владо ще има долу в описанието и неговите социални мрежи. Моите социални мрежи ще ги видите след малко. И да, ако ви харесва, ако имате някакви предложения за клип, освен влог, смисъл нещо друго, долу в коментарите.